Holy shit, хора, какво става? Яката честове. Holy shit, хора, какво става? Яката честове, мафака. Ако е хрисъл, може да пресега да се обрин за това, за получата и за със сексът, ще искате да скача. Скапи, че отворяме супер много често, ако ви искате отворите супер много често, просто влезете в играта, разпукайте като деня и ще отворите супер много често. Гаранция ви дам. Holy shit.
И така, има си някакви бонуси, по-лен, доста бонуси пусна според мен. Даже супер много бонус пусна, тази супер ако. Може разпуката, разцепта, като геймплея. И акото е разцепта играта, защото е супер забавен, супер интересен. И както и ще има супер много бонуси. Скоро мене си, adios amigos!